Ани, разкажи ми малко за работата помежду ни. Как би я описала? Първият път, когато тръгнахме да правим видеята, бях много притеснена, не бях спала няколко нощи. Но аз по принцип се притеснявам, когато трябва да се снимам и когато дойдохте, не знам, и Крис, и ти толкова добре се почувствах и точно като на място. Като че ли тези видеа са създадени за мен и мисля, че се справих добре. Надявам се и клиентите да ги харесват. Ти се справи прекрасно, а ние предразполагаме те. Да, определено ме предразполагате, защото аз се притеснявам много, когато се снимам. Вече бих казала, че не чак толкова. Да, притеснението е както при първия път, може би, но поне смятам, че бих могла да се справя, което е добре. Не ти личеше и първия път. Благодаря ти. Просто вие можете да го направите. Благодаря ти. Какъв тип реакция от аудиторията най-много те радва? Харесва ми много, защото на повечето видеа винаги има такива сърчица, което означава, че много им харесва явно. Харесвам, разбира се, и коментари, които наистина са добри коментари, на които можем да отговорим. Примерно, знаеш, че заснехме едно видео, което беше много интересно с чупенето на чиниите. Това беше в отговор на коментар. И реших, че няма смисъл да им обяснявам отдолу, че няма как да щупите техническия камък от чиниите, а е най-лесно да им покажем с едно прекрасно видео, а ние го направихме страхотно. Абсолютно беше така. Това е едно от любимите ми видеа, между другото. Да. И мое, но има и други, които са много хубави. Едно от най-добрите. Какво би казала на други собственици на бизнес или пък хора на маркетингови позиции, които взимат тези решения, ако се чудят дали имат нужда от видеосъдържание за социалните мрежи? За мен видеята са много важни и много клиентите смятам, че това е най-много гледани са. Най-много гледани. Каквото и да напишеш, може би тези няколко секунди, които са първото впечатление на видеята, е много важно и смятам, че всички бизнеси се нуждаят от тези видеа. Всъщност да бъдат забелязани. Да бъдат забелязани, да, абсолютно. Всички бизнеси се нуждаят от вас. Ани, много благодаря за доверието към нас и за отделеното време днес. Благодаря ти, Стази. Благодаря и на всички от целия екип на Copy Vibes.